Tax deductible ли е the mortgage interest? Или можем ли да си намалим данъчните задължения с сумата, която сме платили под формата на лихва по ипотеката? Здравейте, аз съм Драгомир Тончев и в днешното видео продължавам темата по разликите между deductions and credits. На въпроса tax deductible ли е the mortgage interest, отговора е зависи. Има някои хора, които неправилно смятат, особено тези, на които им предстои да си купят къща, четат, чуват, слушали са някъде, че mortgage interest е tax deductible, смятат, ние до сега плащаме около 20 000 на година такси, сега ще имаме по 10 000 на година mortgage interest и така ще си намалим сумата, която дължим към IRS с 10 000 долара. За съжаление, това би било вярно, ако този mortgage interest deductions беше credit, а не deductions. Как е правилният начин да се изчисли? В едно от предните видеа вече споменах за above the line и below the line deductions, като този, което означава дедукции над линията и под линията. Самата линия представлява терминът Adjusted Gross Income. Adjusted Gross Income е доста често срещано число, което се среща в такс кода. Няма да навлизам сега в много детайли. Приемете, че тези дедукции, тези deductions от gross income или от дохода, които се изваждат за да се изчисли Adjusted Gross Income, са приоритетни за американското правителство. Някои от тях са сумите, които внасяте в Individual Retirement Account или пенсионен фонд, или сумите, които внасяме в Health Savings Account или сметка за здравно спестяване. Трябва буквално да превеждаме. А mortgage interest може да се използва като deduction от въпросния Adjusted Gross Income. В едно от предните видеа вече споменах, че в американския tax code има термин на български, който наричаме необлагаем минимум. В Америка това го наричаме Standard Deduction. За 2026 година Standard Deduction е 16 100 долара. Казвам за 2026, защото той се увеличава всяка година заедно с инфлацията. Така че след като се изчисли вашия Adjusted Gross Income, следват още една серия от deductions. Може да използвате този Standard Deduction от 16 100 долара за тази година, или другия вариант. Правителството ви дава опция, ако вашите вноски по лихвата за ипотеката са по-големи от тези 16 000 долара, вие имате право да изберете по-високата сума. Така че ако имате дарения към някакви non-profit organizations, които също са, те могат да бъдат част от тези itemized deductions, алтернативата на standard deduction. Тоест, ако имате 10 000 долара дарение към някоя non-profit организация и имате 10 000 долара mortgage interest, общата сума се получава 20 000 долара. Вашия standard deduction 16 000 долара
Сега тук отваряме една скоба, 16 000 долара е за single filers, т.е. за нежени мъже или жени. Ако сте семейство и файлате заедно, joint return, тогава standard deduction е вече става двоен. Двама души по 16 100, 32 200. Тоест, ако сте жени, файлате заедно joint return и имате standard deduction 32 200, а пък mortgage interest плюс вашите дарения са само 20 000, тогава няма никакъв смисъл да използвате item as deductions и ще сте better off да използвате standard deduction от 32 200. Ако обаче имате 20 000 долара дарение и 20 000 долара лихви по ипотеката, тогава общата сума става 40, тогава вече може да използвате така наречените itemized deductions и да си намалите вашия taxable income с тези 40 000 долара. Това е за сега от мен. Ако ви е харесало видеото, може да ме подкрепите с един лайк. Ако имате въпроси по отношение на Standard Deduction, Itemized Deduction, пишете долу в коментарите. И ако искате, абонирайте се за канала, за да получавате известия, когато качвам други видеа с съдържание полезно за българите в Америка. Чао за сега и ще се видим в следващото видео.